Ей, готово! Гайката не се ме сложила, ама... Обаче тя му дълга не, ще се загруби болти. Нещо умрежата има ли? А той силен мъти рибата сега, как да я фаниш? Той се напои с вода. Ама направи го на... Кой го фърли? Ти на чай, той ще го... Чакай. Абе, стой, бе! Идиот! Абе, дай да го правим! Знаеш къде? Дай да го правим. Какво се е видял? Че му писна на човека да стои там вече, бе! То както му беше лошо му мина. Дай да го правим. Ай, че няма време. Той каза ми се работи. Ай, кебапчата истина! Една четка да ти фалим да умиеш малко чипа, докато тягаш да закачат малко така. И сапун да се прикъпя и аз. Не, първо да го къпиш. Измий му стъклата поне. Аз тук как влязох? Я ми отвори вратата. Давай, Гена! Чакай. Айде, че изгни инсталацията и моята гласа убия. Какво направи? Затвори вратата и... Резко. То с коланката на конда.